прави ЦСКА в двубоя срещу Арда. 24 среща се Славия, но пък възможността за Ботев Плодив. Чиста ситуация пред канарчетата срещу Босато е футболист на Ботев Плодив. 1-0. Жълточерните повеждат в 58-та минута. Гол майстор е Хиджел Каки. 1-0 за Ботев Плодив. Докато бряхме ударите на червените, Ботев Плодив с много, много бързо нападение, което е тотално в стила. Срещу Арда 24. Среща се Славия, но пък възможността за Ботев Плодив. Чиста ситуация пред канарчетата срещу Босато е футболист. Изчисти той пък с Локомотив Пловдив. Спечели купите на страната точно срещу ЦСКА. Още едно опасно подаване. Удар на Джонатан Инцет. 1-0. Първи гол за Александър Томаш, начало на червените. Той идва от Джонатан Линце. Великолепно попадение от норвежеца, което праща в екстаз, грубо казано, 1500 армейски привърженици. Изчисти той пък с Локомотив Пловдив. Спечели купите на страната точно срещу ЦСКА. Още едно опасно подаване. Удар на Джонатан Линцет. 1-0. Локил с левия крак. Спасяване на Люганов. Шанс за добавка. 2-0 за червените. Матиас Файтон е гол майстора. А Александър Томаш сякаш имаше нужда от две седмици, за да преобрази своят им. Никога, абсолютно никога не трябва да се бърза с изводите, но този ЦСКА... Локил с левия крак. Спасяване на Люганов. Шанс за добавка. 2-0 за червените. Матиас Файтон е гол майстора. Иван Колев, сигурно се отговоря е да, защото там е Валентин Николов. Николов, който беше под въпрос за днешния двубой, но и той и Анте Ралица са в групата, като Ралица дори започва. Куалипу! 3-0! Брилянтно попадение на Голдвин Куалипу. След като се разписа срещу Арда с глава, сега с крак от сериозна дистанция прави резултата 3-0 в 59-та минута. Валентин Николов. Николов, който беше под въпрос за днешния двубой, но и той и Анте Ралица са в групата, като Ралица дори започва. Куалипу! 3-0! Пет изпълнения в кариерата на Годуин Куалипу от бялата точка и петте точни. Засилва се Куалипу и стреля 1-0 за ЦСКА. Армейците откриват резултата дълбоко в добавеното време на първата част и по всичко изглежда, че ще се оттеглят на почивка с ценен аванс. Пет изпълнения в кариерата на Годуин Куалипу от бялата точка и петте точни. Засилва се Куалипу и стреля 1-0 за ЦСКА. Виктор Очи този път се справи по добър начин. Ето ги възможностите за контратака на Септември. Чандъров с топката продължава да задържа. Асен Чандъров, Фурие с възможност и резултата е открит. Контратаката на Септември свърши резултата. Плана на Николай Митов до тук се изпълнява по най-добрия начин от неговите футболисти. Виждате Николай Митов на вашите екрани. Чандъров с топката продължава да задържа. Асен Чандъров, Фурие с възможност и резултата е открит. Контратаката на Септември.